Ghent, are you ready? Ultralight Club. Tonight we on the night. Влизам през вратата, тълпата е в екстаз. Тук музиката има свой собствен глас. Диджей Филип зад пулта застава сега. Смесва ритмите, вдига градуса в нощта до него. Диджанер, магичен стил. Всеки трак е взрив, всеки миг е мил. Ултралайт, ултралайт, това е нашия свят. В Ген сме номер едно, няма път назад. Имаме доверие в екипа ни до край. Тук е нашият собствен клубен земен рай. Но кой командва парада? Кой държи ключа? Най-големият Юрий, той е тук в нощта. С поглед към всичко, собственика с хъс. Прави Ultralight Club, върха на всеки кръст. Доверие